Как се излиза от такава дупка? Втори развод за последните 15 години. По време на първия развод още помня думите на съпругът ми, който ми обясняваше, че ме възприема като декор в стаята. Даде ми пример за предето в хола. Още ми кънти в ушите, въпреки че не съм злопаметна. Днес и сегашният ми съпруг ми каза в очите, че не ме обича. Иска развод. Първият път синът ми так му тръгваше на училище, беше за първи клас. Тази година и малкият ми син ще тръгне на уще. Синът ми от първият брак много тежко беше изживял развода, в продължение на близо 2 години не се усмихваше почти. Разликата е, че преди бях млада, на 28 години, бързо се събрах и продължих напред. Сега съм на 42, нямам сила да си справя изобщо. Ще вляза в такава жестока дупка, че не знам как ще изляза от нея. Дори не зная от какво имам нужда в момента, дали от думите на кураж ще намеря сила да стана и да си взема детето от градина. Това, което току-що прочетох, не са просто думи. Това е вик. Истински суров вик от една много дълбока дупка. Не, това не е драма. Не е слабост. Това е реалността на една огромна емоционална рана, която е била отваряна не веднъж, а 2 пъти. И то в най-уязвимите моменти. Искам това да го осмислим много добре. Цялата тази ситуация има нужда от преобръщане. Тук не говорим за липса на воля или за някакъв дефицит на характера. Не. Тук говорим за понесени удари. Удари, които биха съборили всеки. И въпреки това, тази жена все още е тук. И все още мисли за децата си. И все още задава въпроса «Как?». Хайде да се върнем към думите, защото думите, те имат огромна тежест. Могат да строят мостове, но могат и да сриват цели светове. А думите от първия развод, те са оставили рана, която, както се вижда, никога не е зараснала напълно. Нека за миг просто спрем и усетим тежестта на това изречение. Да бъдеш сведен до неодушевен предмет в собствения си дом, това е пълно обезличаване. Да ти кажат, че присъствието ти е равно на това на мебел, това е едно от най-жестоките неща, които могат да бъдат казани на едно човешко същество. И ето тук е ключът. Точно тук. Защото думите, които някой изрича по наш адрес, много често са прозорец към неговата собствена душа, не към нашата. Когато един човек не може да види стойност в друг, това е симптом за неговата собствена емоционална слепота, не за липсата на стойност от другия. И фактът, че това се е случило 2 пъти от 2 различни мъже, това не означава, че тази жена е невидима. Не! По-скоро означава, че е попадала на хора, които просто не умеят да виждат, не умеят да се свързват истински. И това е толкова важно да се разбере, за да спре онзи вътрешен глас, който шепти «Проблемът сигурно е в мен». И стигаме до това. Сега съм на 42, нямам сила. Толкова е лесно човек да повярва, че възрастта го е направила по-слаб, но истината е много по-различна и по-дълбока. Тук не става дума за години, става дума за натрупана, смазваща умора. Представете си го като една батерия. На 28, при първия удар, батерията е била пълна. Имало е този, да го наречем младежки адреналин, който помага да продължиш, да заметеш болката под килима и да вървиш напред. Но на 42, след години носене на онази първа, неизлекувана травма, идва втори удар. Само че този път батерията вече е на червено, системата е изтощена. Тя не е по-слаба, тя е просто изчерпана. Така че нека го кажем съвсем ясно. Не е възрастта. Причините са няколко и всяка от тях е тежка. Първо, втори срив на доверието, който е много по-труден за преживяване. Второ, този нов удар отваря старите, неизлекувани рани. Трето, вече го няма онзи младежки адреналин. И четвърто, всичко това се случва на фона на едно тяло и една психика, които са просто дълбоко изтощени. Ето тази комбинация създава усещането за пълен блокаж. Добре, разбрахме защо е толкова тежко. Но сега идва големия въпрос. Как? Какво се прави, когато си в състояние на пълен шок? Защото тази жена е абсолютно права. В такива моменти човек дори не знае от какво има нужда. Големите думи за кураж просто не работят, звучат кухо. Когато сме абсолютно претоварени, да мислим за бъдещето е парализиращо. Въпросът как ще живее от тук нататък е твърде голям, твърде плашещ. Единственият начин да се премине през това е да се свие светът.
Да се свие до нещо съвсем мъничко и управляемо. Точно това е въпросът. Не как ще се справя с живота си, а нещо много по-просто. Нещо, което е точно тук, точно сега. Да, отговорът е почти обидно прост. Фокусът е върху следващото. Малко, нещо. Задачата не е да продължиш напред. Задачата е просто да станеш от леглото. Това е всичко. Следващата задача е да си обуеш обувките. Всяка една миниатюрна стъпка се превръща в единствената цел на света в този момент. Ето едно съвсем практическо упражнение за моменти на пълен блокаж. То помага за заземяване. Първо, ръка на гърдите. Физическият допир успокоява нервната система. Второ, думите, изречени на глас. Сега ми е много тежко и въпреки това правя следващото малко нещо. И трето, фокусът. Само върху обувките. После, само върху вратата. Идеята е тялото да тръгне, преди умът да е намерил хиляди причини, защо това е невъзможно. И стигаме до, може би, най-тежката част – децата. Споменът за сина, който не се усмивал почти 2 години, е ужасяващ. И този страх е напълно разбираем. Но и тук има нужда да погледнем на нещата от друг ъгъл. Това е изключително важно. Децата са като емоционални радари. Те усещат не просто, че мама е тъжна, те усещат, когато мама е сама и изолирана в тъгата си. Най-страшното за едно дете е да види родителя си смазан, сам и безпомощен в страданието си. Така че нека свалим този огромен, нереалистичен товар от плещите. Никой не може да изисква от човек в такава криза да бъде добре. Това е жестоко. Но това, което може да се направи за децата, е да се потърси помощ, да се сподели тази болка с някого, да се покаже на децата, че когато ни е тежко, ние се обръщаме към другите за подкрепа. Всъщност, това е най-ценният урок, който можем да им дадем. Искам да завършим с това, защото то е, може би, най-важната истина. Усещането, че си счупен, не идва от самата болка. То идва от дългото носене на непосилен товар в пълна самота. Болката не ни чупи. Самотата в болката го прави. И може би онази първа най-малка стъпка към излизането от дупката е просто да позволим на някой друг да види колко сме уморени.